Ето кои са най-романтичните зодии според астрологията. Моля, последвайте ни, благодаря ви. Лъв. Лъвовете са звездите на зодиака, а романтичните им прояви не са нищо друго, освен грандиозен спектакъл. Със сърце, топло като слънцето, от което са управлявани, лъвовете обсипват партньорите си с обожение и внимание. Те вярват в грандиозната романтика такава, която не само се усеща, но и се вижда. Любовта им е плъмтящ огън, който осветява тъмнината и носи топлина в душата. Телец. Телецът, управляван от Венера, планетата на любовта, обикновено изразява обичта си по начини, които възбуждат сетивата. Техният подход към романтиката е балансиран, но дълбоко чувствен. Влюбеният телец е като нежен поток, постоянен, успокояващ и животворещ. Те откриват романтиката в стабилността и физическите изражения на любовта, създавайки светилище на комфорт и удоволствие за партньора си. Риби. За рибите романтиката е поетично пътуване, танц на душите в царството на мечтите и емоциите. Рибите обичат с безгранична дълбочина, а привързаността им тече като дълбок, загадъчен океан. Романтичните им жестове са изтъкани от нишки на фантазията и въображението, създавайки любовна история, която надхвърля ежедневието. Рак. За рака романтиката е свързана с грижата и защитата. Любовта им е дърво, което дава подслон, предлагайки сянка и комфорт. Те изразяват обичта си чрез прояви на грижа и разбиране, създавайки емоционална връзка, която е дълбока и трайна. Влюбеният рак е като огнище в дома, топло, приканващо и е сърцето на дома. Везни. Везните, управлявани от Венера, намират романтиката в баланса и хармонията. Подходът им към любовта е като към красив танц, грациозен и уравновесен. Те се стремят да създадат равностойно и хармонично партньорство, в което любовта е споделено пътешествие на растеж и открития. Влюбените везни са като мека, благозвучна мелодия, приятна, хармонична и възхитителна за сетивата.